Започва най-хубавата поредица в предиоба за тези, които не са разбрали. Да, шеф, тук зрителите готвят успоредно с професионални готвачи. Аз опитвам резултата, просто ми е в договор. Разберете. Да, разбира се. Странно защо в моя нищо такова не пише. Защото ти си го отказала клаузата. Така, сега при нас е една жена, която точно два пъти щеше да ни гостува и все нещо се случваше. Става дума за вице-шампионката от 6-я сезон на Мастер-шеф, Виолина Маринова. Да, когато беше участничка, Виолина грабна. Нали, да ви припомним, първата мастър пристилки трябваше да е тук. Ама настана пандемия, затвориха градовете и не дойде. После, няколко месеца по-късно, завърши втора на косъм от победителя и пак трябваше да дойде. Но снежна буря в Русе я спря на пътя. А тя беше приготвила и бисквитки за мен. Още те боли. Още ме боли. Само ги гледа през екрана на телевизора. Но сега вече няма мърдане, няма къде да ходи, защото вече е при нас и ще готви. Здравей. Добре, кажи напред, как си? Много какво съм добре. Се случва около теб в последно време? Аз съм тук от 3 седмици в София и готвя в първият фуд парк. И се чувствам чудесно. Имам още 2 седмици. Изключително много се радвам, че мога да дойда при вас също. А децата на кой ги остави? Децата са при баща си. Казват, че се справят добре. Казват. Казват. Той готви. Много. Той готви. Още повече ти си споделяла, че имат много специфичен хранителен режим и двете ти деца, което, да, предполагам, прави готвенето така специална и особено отговорна задача. Според мен това при него е по-трудното. И това би го затруднило, но се справят. Не питам много. Как се храните вкъщи? Храним се нормално, просто гледаме да спазваме някои ограничения. Например, кои? Ами, например, по-бесоно хранене, намаляме млечните продукти, пържено, сладко, гледаме да заместваме, нали, те са си деца и ние сме си хора, обичаме и затова клоня, нали, малко към по-здравословните заместители. И големия въпрос е как успяваш да, така се каже, да обучиш, да накараш, да влюбиш децата в по-здравословния начин на храна. Някой път успявам. Някой път успяваш, така е. Аз като родител мога да потвърдя, че това може да е много трудна задача и изисква изключително много постоянство и търпение. Преди да разберем каква здравословна рецепта си избрала за днес, да видим кой ще се опита да я приготви заедно с теб. Рая Пеева вече е при нашия зрител. Случая зрителка. Здравейте! Да, Саша Одеси, здравейте, шеф. Здравейте. Аз вече съм с Симона в нейния апартамент и сме готови да готвим. Но първо готови искам сме. Да те представя на нашите зрители. Ти си на 32 години, нали така? Точно така. Не трябваш ли да казвам? То, нали? Няма значение, да. Имаш детенце на 4 годинки. Точно така. Въобще и се занимаваш с една страхотна професия. Разкажи малко повече за нея. Аз съм сватбен агент от повече от 15 години. Сватбите са моят живот, те са моята страст, те са абсолютно всичко, за което съм мечтала, като изключим, нали, сина ми. Да, ама ти също сте ми каза, че ти имаш и много адреналин, обичаш адреналин, страшно много го обичаш, скачал си с парашут, въобще такива едни неща. Да. Откъде идват? Ти си жена крехка, погледни се, а пък толкова много сила имаш в себе си. Работата ми принципно е толкова екстремна, че в свободното ми време трябва да запълвам този адреналин с някаква друга страст, която да бъде идентична. Ама защо екстремна? Слабен агент екстремно. Ми, да, кое му е екстремното? На слабата адреналина е същия като скачане с бънджи, повярвайте ми, когато всичко зависи от теб, това е най-важното. Да, и коя е най-голямата сваба, която си правя, с колко човека? Каза ми, че почти всяка 600 човека те гледат всяка 600. Седмица и теб за това сега не се притесняваш от нашите многобройни хиляди милиони зрители, които в момента ни гледат. Абсолютно не се притеснявам, с радост бих се видял с тях и на живо. Ми да се женят всички, тогава аз им предлагам и аз скоро мисля да го направя, дай Боже. Но сега ми кажи, какво готвиш ти на твоя син, какво обичаш ти да си готвиш и ми казваш така, че майка ти и баща ти са шеф готвачи. Да. Така че майка има ми и баща ми са главни готвачи през целия ми живот. Много рецепти съм научила от тях, но предимно съм се учила от моята баба. Най-хубавите рецепти са от баба. Да, и коя ти любимата рецепта от баба ти? Аз правя страхотна домашна теглена баница от баба. Сериозно ли? Да, що невероятно. Не, що не ни посрещнете с баница? Ами, да ви посрещнете с баница следващия път. Заповядайте отново. Добре, ами тогава готови сме да готвим, нали? Готови сме, да. Добре, шеф, слушаме. Първа стъпка. Започваме първо с рецепта пиле с праскови в бяло вино с босиликово песто и бората. Ей, пак са ти, мислиш, че нещо по-късо ще избереш. Винаги имената на твоите ястия са доста дълги. Да. Това ми и всичко ми е важно. Хайде. Да си кажа. Да, всеки продукт. Да.
Сега, какви са продуктите? Продуктите са пилешка гърда, добре, която ще вкусим. Добре, по-брежим първо, аз ще помагам. Няма да режем, първо ще вкусим. Започваме с месото. Трябва ни сол, добре, и черен пипер. Зехтин също. Имаме пилешка гърда, казахме. Точно така, без кожа е. Това е продукт, който много лесно може да достъпен е, да се набави. Готви се лесно. Не всеки го харесва, защото е сух продукт, така да в крайния си вариант. Да, благодаря, ти помогна. И по-пренебрегван, но когато се приготви правилно и за кратко, се получава доста добре. Повкусяваш със сол и черен пипер. След това какво следва? След това... Аз нещо да заготовка? Да, Рая, можете да вкусявате пилешките гърди със сол и черен пипер. И Виолина ще каже какво... Зехтин също ще сложим. Да, това го разбрахме. Много наситно да си нарежем, искам магданоз и розмарин. След това какво следва? След това ще си овкусиме с зехтин още самите пържоли. Ще ги оставим настрани. Ще нарежем прасковите на слайсове, на купчета. Да, на слайсове ще ги нарежем. Белиш ги или не ги белиш? Няма да ги беля. Добре. Аз ги харесвам така. И какво? Ако искаш, дай ми инструкции с какво да продължавате и след това ще ви оставим да готвите. А тя какво реже в момента? Те режат в момента зеленини. Да. Аз в момента режа наситно магданоза и розмарина, както казах. Да, доста наситно трябва да бъде, за да не пригаря в самия тиган. Опитвам се. Да. Ще се справиш, знам. Окей. Okay. И само листенцата. Самата комбинация на, добре, розмарина с праскова. Ето така изглежда нашето месо. Ето... Чудесно, даже сте по-напред от мен, хора. Така ли трябва да мисля, че да. Старайте. Може също... Имаме и лимон. Самия сок ще влезе в маринатата и, добре, искам да направим също лимонови корички към тях. Имате ли? Уред. Малко ренде. Да. И голямо става. Какъв уред? Реденце, добре. Тоест, добавяш малко лимоне на кора към подправките, които ще отидат за вкусяване на пилешките гърди. Да. Да. Така, ето слагаме от това. И нараза го. Браво, браво. Я да видя. Супер. Гледам, че е нарязала доста много магданоз. Много, да. Добре. Така ли трябва да е? Не. Нищо, Райче, можеш да отстраниш малко от магданоза, запази една шепа. Добре, кажете колко трябва да има. Идеята е мъничко, колкото... Все мъничко, наистина колкото, добре, да довкуси, да не е просто само с подправки. Сухи. Добре. Така, значи готови сме с месото, заделяме го настрани и аз продължавам с прасковата. Сега ще ви осигуря салфетки. Да, много ви благодаря. Е тук. Извинявайте за неудобството. Няма никакъв проблем. Готвила съм във всякакви условия. О, сигурен съм. Втора мастър шефка и майка на деца, все пак. Така. Вземаме се една хубава озряла праскова. Ей, тази ми допада. Давай им инструкция, ако искаш, за да могат и те да знаят как точно да се разправят с тази праскова. И започвам да я режа на тънки парчета. За да изям едната праскова. Хъпни си, Райче. Предвид, че трябва само една за рецептата, спокойно може да се погрижите за останалите. Да, точно я за това. Грижа за бързо да изчезне. Пълно достатъчно. Как приготвиме прасковата? Прасковата ще влезе в тигана, след като обърнем месото. Даже вече искам да си включим и самия котлон да загрява. Нова кухня малко. Може да си включиш двойния котлон. Масло и зехтин. Защото ако е само масло, ще се гори. Професионално Симона наряза тук, що прасковата на слайсове. Супер. Ползваме и... Нека да покажем колко бързо го прави. Само внимаваме с ръцете, да? Сега... Масло и зехтин, както казахме, защото ако е само масло, ще загори. Да, ще потъмне и... Добре. Ако искаш, дай насоки с какво да продължат момичетата и ще ви оставим да
готвите? Така, загрява тигана, слагате месото, хубаво да се запечата от едната страна до златисто, след което обръщаме и наливаме бялото вино. Колко самите бяло вино? Ами колко? Добре. Може би ще сложим около 100 мл. Да. Една чаша? Идеална е тази. Не, ми се струва повече, но вие преценете. И след това се добавят прасковите. След това се добавят самите праскови. Ще ги полеем с мед, за да могат леко да се карамелизират. И след това сглобяваме с останалите вкусове. Босиликово песто. Слагаме буратата, лекичко да се отпусне. И със самия сос даже сервираме в тиган. А тези аспержи там? Тези аспержи, това е предложение, което аз правя там, където в момента се подвизавам. И съм много харесван вариант, нали, на стритфуд. Аз имам и въпрос за яйцата. Как ще ги приготвиш? Яйцата? Има яйца. Има яйца, правим майонеза към тях. Много добре се овкусяват самите аспержи. Едно канапе от слайс бекон, който ще направим на тиган. Самата аспержа е запечатана с бадемово брашно и пармезан. И към нея има майонез. Това ще е второто ми предложение. Добре. Сега масло. Разкошно. Оставяме ви да си готвите. Вие, уважаеми зрители, може да си отдъхнете от нас за няколко минути, защото идва реклама и след това ще ви очакаме отново с нас, защото ни предстоят специални гости. Така, ето ни отново в нашата студийна кухня при Виолина, която вече е готова с това пилешко. Първо предложение, да. С ето така праскови, вино, розмарини, забравих още какво, магданоз и какво ли още не. Босиликово песто, да. Това е моето предложение, което директно може да се сервира с тиган. След един забързан ден, нещо бързичко, лесно, сядате на масата и си хапвате с чаша бяло вино. Изглежда великолапно, както казва Валерий Петров. А нека да видим нашите хора от другата страна на екрана какви ги вършат, докъде са го докарали. Момичета! Сашо, де си шеф? Мисля, че и ние сме се справили прекрасно. Ето да видите и нашия резултат. Точно сега да украсяваме с тези зеленки. Надявам се да ви харесва. Вашето е по-горски пенис. Супер е! Чудесно! Те са си обелили прасковите, като гледам. Да, и го опитахме, много е вкусно. Нали, има всякакви вкусове и не, е много лядно. Не са обелени прасковите, само така изглеждат. А, добре. Аз бих си ги обелила, затова реших, че вие сте постъпили както бих постъпила аз. Добре, сега вие сте готови с първото предложение. Нашия шеф също и двете изглеждат доста апетитни. Аз ще кажа на практика как е тук при нас. Междувременно, шефе... Продължаваме с аспержите. Аз съм се подготвила тук да направя домашна майонеза. Да. Ще ви трябва две яйца, 500 мл. Олио, една чайна лъжичка... Спасатора. Една чайна лъжичка горчица. И тук много особено трябва да внимавате с самия пасатор. Трябва ви равна повърхност вътре в самата кана, всичко да е равно и да не се вдига самия пасатор, ами много дълго време да се пасира и едва така постепенно полека да се мести ръката нагоре. Дай да те видим как е правиш, точно си говорихме с теб за майонезата и че на всеки така се да случва да не му стане най-необяснимо, примерно на 675-я или просто 6-я път, зависимост от това, който правиш. И ако ми се случи тук, просто... Просто ще си една от нас. Айде да. Сега. Не, ще ти се получи. Вече се вижда, че няма да имаш проблем с тая майонеза. Майче, нещата върват към ставане. Много обичам домашна майонеза и приготвям всякаква. Да. Факт на реклама, тайната е и ти разказваш, че не се чува. Освен ако я викаме! Тайната на тая майонеза е... няма проблем. Ето и придяха. Поздрави на слушателите на BTV Радио. Добре ли е? Още много ли има? На тези, на които им липсват ремонтите по време на лятото, ето ги тук. Добре. Добре. Аз ще сложа малко любовен сок. А само да те питам, забелязва ли си да има значение колко широк или тесен е съда, в който правиш майонеза? Защото и за това включително съм се чудила. Дали ако е по-тесен, какъвто са избрали те, шансовете ти за успех са по-големи, отколкото ако е по-широка каничка? Мисля, че да. Окей. Опа! Да се има предвид. Тесният съд винаги носи успех.
Сега вътре какво се слага? Лимон. Сега слагаме малко лимон. И най-важното тук при нашата майонеза е, че ще добавим соев сос. Всъщност това е различното при нея. Добре. Но вече когато е готова и приключите с пасирането. И след това какво? След това трябва да... Ами тя готова ли? Аз не мога да разбера сега. Трябва да изтегли... Трябва да вдигнете пасирането още нагоре. Добре. Я съм да покажа, извинявай, господин оператор, колко време още трябва да... Нека да засмуче цялото олио отгоре. Просто да вдигне тя сега... Малко да повдигнете пасата. Точно така. Цялото олио трябва да... Ето, готово е. Много е, нината е супер гъста. Да. Браво. Супер стана. А, така, хубаво, хубаво. Е. Чудесно. Опа, Лянка. Сега може да сложите лимоновия сок и соевия сос. Достатъчно е. Добре, стига толкова. Супер. Ще чакай. Давайте, момичета, бързо. Около две супени лъжици. Бързо. И какво ще правите с аспержите, да кажеш? С аспержите сега трябва да се обелят задължително и да се махнат 2-3 пръста от края на самата аспержа. И да се бланшира във вода за 2-3 минути. Ето, ние сме ги обелили, да. И сме ги отрязали, така ли? Добре ли? Да. Колко минути във вода да се бланшират? 2-3 минути да се бланшират. И сега ги слагаме във водата или цели? 2 пръста от края. Не на две. Просто краищата трябва да се срежат. Невероятна ни е майонезата. Още трябва да се срежат. Добре. Защото са малко жилави отдолу. И се слагат във вода. Да, супер. Слагат се във вода, бланшират се за 2-3 минути, при което след може и на пара също да стане. И се изваждат, шокират се в студена вода с лед. При което продължаваме с белтъка, с бадемовото брашно, с пармезана и ги запичаме на фурна. Всъщност това е нашето кето предложение, което е и полезно. Чакаме с нетърпение да видим как става, разбира се, да го опитаме. Вие продължете да готвите, ние отиваме да посрещнем следващият ни специален гост за днес. Уважаеми зрители, ние се преместваме на нашия кухненски сет в поредица Да Шеф, за да видим докъде стигнали тия пиленца с асперж. Най-вече е с праскови преди. Госпожата, благодаря. Спокойно. Ти ме пускаш да мина първа, само за да видя преди теб, иначе нищо друго не се променя. Не? Няма проблем, нека да видим. Да. Готова съм. И това са моите предложения. Вече съм ги плейтнала. И искам да видя какво са свършили момичетата. Ми, хайде да видим. А, те са на тераска, гледай. Супер. На балконч. Вижте ви. Ехо! Ние сме сменили вече сета, да. Давитоша пазат нас. Прекрасна храна пред нас. Въртахме един чизкейк в рекламата, защото нямахме какво да правим. Това сега е майонезата, нали? И сега плейтваме. Хареса ли ви? Много красиво сте направили. Много ни харесва, да? Да. Просто ни харесва. Супер. Как сте си го направили? Така, сега слагаме канапенцето. С бекончето. И също така, вижте как просто колко красиво. Наляло е и бяло вино. Пожелава на всеки един човек така да му тръгва понеделника. Точно и торта си имате. Те имат и торта фактически. Имат чизкейк. А ние нямаме, така ли? Да. Абе, давай, имаме чизкейк, вратнахме. И значи това не е много, не е много коректно да се прави така. Сашко, други отбор трябва. Разбрах. Нищо, трябваше да ми се. Ами, момичета, време за дегустиране. Аз мисля, само да вие колко часа. Забравяйте, че Виолина е поставила умишлено приготвената храна, вече сервирана в чините, възможно най-далеч от теб. Това на някаква мисъл навежда ли? Навеждаме на мисъл, че трябва да се преместя. Добре. И не знам защо ми усложнявате мизансцена, така да се каже. Вкусно ли вие? Аз ще отида там. Отивай. Еми, сега ще кажа. Опитайте, моля ви, бързо, опитайте. Дайте ги как опитате. Това пилето е жестоко. Млади, красиви жени опитват храна. Покажете го. Пилето е жестоко. Пилето е много яко. Браво. Сега, уважаеми зрители. Не, просто е много вкусно. Браво. Това е нещо фантастично, което изглежда. И аспержите изглеждат добре. Добре. Аз направо отигана, така, не? Точно. Той друг няма да яде, нали? Не. Добре. Всичко е за теб. Това много ми харесва. Опа, чакай сега. Чакай сега. Ай, на здраве. Много приятно. И розмарина, да ти кажа. Много хубаво така. Това е прасковка, нали? Точно така. Я да видя тази праскова, защото майка ми никога не ми е правила с праскови. Майко, нали? Все пак. Меда усещаш ли? И много яко. Много ми харесва с меда и с прасковата.
А понеже казах, че рецептата с перви е кето, често ли приготвиш такива неща? Да, много ми харесва този тип режим и се опитвам да го спазвам през повечето време. Ти самата така се храниш? Да. Добре, тези опасения, че ако твърде дълго ядеш по този начин, в крайна сметка рискуваш органите ти да пострадат? Ами аз не мога да кажа, че това е постоянно. По-скоро се стремя към този режим в повечето от времето. Това е енергийна бомба. Майонеза с толкова точно много бекон. Така, но идеята всъщност... Живейте го този живот, бе хора. Стига вече... Няма въглехидрати. А, нали, то точно идеята е да е високо мазнино. Да. Но не трябва да се съчетава с пилето с прасковото, примерно. Прасковата да не е режим. Шеф, за прекрасната... С прекрасните рецепти. Много се радвам. Справихте се чудесно. Беше ми приятно. И аз също благодаря. Рая, моля ти сме, че иска и за наидване. Много, шеф. Много е вкусно, шеф. Ползвай вкъщи. Де си искаш ли? Не, аз след като ти вече си захванал да ядеш от това, няма как. Не ни разбираш. Смисъл? Смисъл. Не сме си достатъчно близки. Ми чак пък толкова близки. За 10 години заедно, тук ти не искаш да ме ядеш от чинията. Да. Да го не, не искам да ти ям от чинията. Добре, че нямаме брак. Мисля, че въпросът е принципен. Добре, че нямаме брак. Никакъв шанс. Защото тогава. И освен да нали разбираш, че сега, добавяйки от тези кето аспержи с майонеза и бекон, вече престава да е кето и става просто яко калорично. Добре, мога да кажа. Както Виолина току-що обясни. Искам да ядете калорично, да се радвате на живота, да ви е приятно, да ви е хубаво, да сте влюбени тук като жлъч. Да поудявате от любов, да, и да ходите на фестивала Екзит на морето, защото това ще е хубавото този живот. Да слушаме музика, да ядем и малко любов да правим. Добре, Виолина, кажи ни на финала. Всъщност, твоя живот промени ли се след Мастершеф? Да, много се промени. По съвсем друг начин се преустроих аз и мирогледа ми. Сега ми се случват нови неща. Какво? Запознах се с нови хора. И се чувствам много добре, защото наистина съм оценявана. И има едно удовлетворение, което изключително много ме радва. Отново казвам, в София съм все още. Може да дойдете при мен. Приготвям 5-степенно меню, което е към менюто на шеф Токиев в стритфуд парка. И всеки е добре дошъл да опита храната. Благодаря ти много. Още един път.